живях дълги години в Варшава, в Полша въобще. В момента съм повечето в България, но поддържам връзки с eSnews, Полша, на която давам информация за протеста и за ред други неща. От 3 години не сътруднича на варненски медии, защото 3 години се мъчих. Последното ми беше с народно дело, 3 години се старах да ги убедя за change бюрата, как лъжат. Присъствал съм на скандали, понеже и на Западите съм работил с поляци, как ги лъжат. Каква била причината, но какво било, що било, и накрая се свързах с един сайт в София, Лентата, които дойдоха. Дойде едно младо момиче, журналистка с 2 момчета, с едно куче, и аз ги разведах тук по change бюрата и те заснеха с скрита камера. И в резултат на това парламента е гласувал, значи стана голям въпрос и там им намалиха процента на печалба на 5% и така назад. Както и да е. Но искам да ви кажа за медиите, какво ми е впечатлението, едно предупреждение към вас, защото аз ви симпатизирам, затова съм тук, защото съм бил свидетел на Пражката пролет. Тогава следвах в Прага, политехника. Бил съм свидетел на Полската пролет, т.е. солидарност, защото тогава заживях така и исках и да споделя някои свои сравнения и защо смятам, че би трябвало, беше редно малко от поляците така някакси да се поучим. Искам конкретни примери да дам. Протеста на 17 март, неделя, по време на който се запознах с Теодор, защото се оказа, че аз бях единствения фотограф, а той беше единствения такъв оператор, който започна от общината, Аспарухов мост, долу, Енергопро, от ангарата, оттам насреща, главната квартира на Тим, там даже имаше и други, там вече се изпокриха, нямаше никакви журналисти, никакви репортери, те като явно тук във Варна, само като се представят тия 3 букви, ги хваща страх, защото повече са замесени. И оттам поклонението пред общината и след това около 1 час много мощна демонстрация пред хотела на тимаджиите, графити. Не само хотела, там е галерията. Градската галерия. Там е не градската галерия, това е бившата галерия за съвременно изкуство, където аз имам 3 изложби и където тая галерия беше обсебена от дим и имах четах договора при един мой приятел и този договор между общината и Тим е пълна порнография. Хубаво е да се доберете до него. Но той всичките им договори са да, според който практически общината няма никакви права, т.е. ние, фотографи, художници, нямаме там никакъв достъп. Аз исках да правя изложба, която в края на краищата ще бъде в Градската галерия на 17 септември, стилизирана актова фотография, графитизация и така нататък. Там ми искаха 2000 лева за 20 дена, а в Градската галерия ще ми струва само 200 лева, едновременно с концерт. На този протест на 17 март медиите информираха, че протестът е завършил с поклонение пред общината, пред главното място на Пламен. И това го съобщи, например, телевизия Европа от варненската кореспондентка Мария Кордон.
което не е вярно. След поклонението, една голяма група, солидна, отидахме в Графити, хотела, заедно с него. Аз снимах, той също. И тези снимки, понеже все още от Полша сътрудничах с Булфото в София, ги изпратих там, защото смятах, че са уникални, защото никой не е бил там. И на следващия ден, 18 март, като влязах в сайта на Булфото, видях, че там протеста във Варна е отразен от представителя на Булфото Бенковски тук във Варна, под надслов "Протестиращи във Варна блокираха полицейска кола". И това бяха 20 снимки, от които 10 бяха ламарини на колата, а другите бяха това. Никаква квартира на Тим, никаква съдебна палата с пирамидата и да не говорим за това, за графити. Който ние се е подписал да се пише. Същото, след това, като звъннах на шефа на Булфото, Евгений Димитров в София, да питам защо моите снимки не са показани, той каза какви снимки. Изпратих ги до вас и копия до Бенковски. Тук винаги така правя. Защото или той е дежурен, той ми каза, че сте са видели, обаче нищо не съм му казал. Какво да му кажа, като ние се видяхме в началото на общината, а после той не дойде с нас по тия места. Така че фактически Булфото и представителя тук също не отразяват истината. Това, което вие правите. Това се повтори на 24 март, следващата неделя. Също бяхме заедно, също снимахме, също беше пред Графити, пред Тим. И също изпратих снимки, също не бяха публикувани. И аз тогава изпратих съобщение по мейла, че повече с тях няма да кореспондирам и тия 2,50 лева, които те плащат за серия снимки, им да оставям да си купят по една воза, защото цялата им агенция е такава. Обаче тогава пък същия този Бенковски, представител на медията, на варненските, той пак публикуваха неговите снимки под надслов 24 март. Варненски протестиращи обявиха медиите за виновни. А една от снимките беше също с заглавие и самата снимка. Варненските журналисти се снимат за спомен на фона на протеста преди да се разотидат. И тук е линка, давам ви го, можете да влезете и точно да покажа тая снимка на варненските журналисти, които са блокирали, тръгнали се и решили са да не отразяват, което в никоя европейска държава не може да се случи. Журналисти да протестират срещу, да застанат срещу протестиращите. Да вземат страна, т.е. Да, и да се отидат, защото те не искат. Във Варна дойде за втори път. Да, има ето го. Когато почнаха протестите срещу Тима жените за Алея Първа, тогава излязоха с декларация, че няма да отразяват нас в медиите. След което казаха и за това, за което каза господин Вучев срещу тях. Другото, също казаха, че няма да отразяват. Аз съм го казах тогава. Значи то не ставаше дума само за въобще за Варна, ставаше дума за всичко. За всичко ставаше дума. И те скочиха срещу мене. И казаха, че няма да отразяват, после лично ми казаха няколко от тях, че заради тебе няма да отразяват. И казаха, че са намерили църква, са прекръстили. Също бих искал да оставя копията на вашата документация. Аз като лична жалба изпратих до главния прокурор и копия до районната прокуратура Варна за моите сметки между ноември и декември, които са с 150% разлика. И нагоре. Да, и тогава от
главната прокуратура ми отговориха по мейла, че по този номер е регистрирана моята жалба и да следя тяхното развитие, докато Варненската прокуратура въобще не ми отговори, макар че пратих още 2 пъти. И също от главната прокуратура получих вчера писмо, с което те препращат моята жалба до Варненската и тогава те отговарят, че така и така и така, понеже предприето действие от прокуратурата, за тогава вече могат да отговарят, за сега не могат да разберат. Така че имайте го предвид. Искам да обърна внимание на това, че тук става дума само за една епистоларност, т.е. размяна на писма, докато ние днес с господин Бонев бяхме в Първо районно в приемната, където давахме, така да се каже, не обяснение, по-скоро разяснение за събитията на 23-ти миналия месец и вкарването на нашето искане за започване на процедура за оставка на Общинския съвет. Господин Дичев, казвам пред всички, който преди няколко дена ме предупреди, че това да атакува като цяло нашия открит обществен съвет, като декларира много пъти, че харесва мене, но иска да атакува съвета в лицето на господин Бонев. И аз му казах, че би трябвало да атакува мене като председателстващ събранията, защото има проблеми с процедурата и с подписите. Като тогава имаме запис, мисля, че Теодор го е право, когато господин Бонев каза някой да няма против, защото да не стане като с Краси Женев. То се получи точно 1:1. Господин Дичев е решил да създаде същата ситуация, както се случи с Краси Женев. Тоест, по същия сценарий. По същия сценарий, извинявам само да продължа, не говорим само за писма, говорим за това, че ние ходим вече по полициите. Вас не са викали още, за това говорим. Само да добавя още няколко препоръки и напомняния към вас, които може да бъдат полезни. По въпроса за варненския кмет, искам да припомня, че самия Яне Янев по телевизията обяви, че той е украл Варна с 1,5 милиарда лева. Не се ръте на партия, официално, моля? Яне Янев е кмета, не се ръте на партия. Не, Яне Янев е на тия ред. Говоря за РЗС, не говоря за третия пол. Не, то друго беше. Не е друго, съвсем същото. Освен това да напомня, това понеже е до мен там, където живее, гръцкия двор, бившия, което е братя Миладинови и княз Борис, ъгъла, дето една нощ аз се връщам нормално. Извинявам се, само понеже нямаме много време. Дето беше изравнен с земята и още няма никакво следствие. Там уволниха само три там мацки, които сигурно са се получили пенсия до животна. За буните, за графити, за договора, това също е. И също искам да кажа за примера за Полша. Бих искал да напомня защо Полша в момента е най-успяваща от бившите източни държави, защото там имаше един Лех Валенса, с който аз лично съм правил интервю. И мисля, че тук, за да успеят тия протести и варненските, би трябвало все пак да се възложи на един водещ от Варна, един водещ от другите, някакво обединение трябва, защото те се радват, че има връзки между вас. Той не беше на синдикат ръководител? Лех Валенса беше на профсъюзите, на Солидарност. Това е съвсем различно нещо. Обаче там на кръглата маса, при тая среща, те казаха, или ви се махате, или ние няма да слезем от улицата. Така, значи, мнението си още е и аз искам да го изразя, смятам, че вие ще се присъедините към него, че падне ли Общинския съвет в негово лице ГЕРБ Варна, ще падне ГЕРБ в цяла България. Нека да го видим. Аз мисля, че първо... Не, ГЕРБ говоря в България ще паднат, ако във Варна
ги изгоним, ще паднат цяла България. Още две неща. Моето мнение е, че тук трябва да падне първо Тим, защото това е раково. Тим е частна фирма, господин. Може да събараме частна фирма. Не е частна фирма, тя е навсякъде. Като метастаза има фирма. Като рак. Значи надявам се някой ден моите служители, които съм уволнил аз, да не дойдат да протестират пред моя офис. И другото, И това е вероятно как? Офисът е на централно място в града. Другото, което бих искал да препоръчам, чешкия, последно. Да, така, нека да не разнодостваме. Чешкия премиер, мисля, че беше, по телевизията го показаха, мисля, че по Европа, преди 2 седмици, който заяви официално, че той е депресиран от това, че българите протестират, защо там не пущат българи на работа и така нататък. И че той защити чест, защото е чех, и добавя едно изречение, което повече в новините не се повтори, и то беше, че нека да напомня, че ние все пак за Шенген ще си помислим. Аз предлагам вие да изпратите протестно писмо до министъра на външните, който е едновременно и премиер в момента, защото това е шантаж и министъра на външните трябва да протестира срещу това изявление на чешкия премиер, което вече не се показва по... Съветът е да мислят, ако апострофа има с какво. Така, извинявам се. Благодаря, това е... Благодаря ви много. Бих искал да се труднича на културата. Политика, култура и икономика. Утре там в момента ще дадем пресконференция за Варна. Жизнената точка е да се направи стадиона, където да се провеждат не само футболни работи, ами културата и на музиката да се провеждат рок фестивали и други, където Варна да се обогати. Целта е политика, култура и икономика 3 в 1. Ние от нашето читалище Цар Борис III сме направили план за Варна културна столица на Европа, по което искаме съдействие. С нас двамата с господин Бонев, защото хора инспирирали от някъде или подбудени от някъде, така да се каже, като господин Дичев, смятат да атакуват нашия открит обществен съвет. Това е факт, който от днеска вече тече с пълна сила, защото не сме дали своите разяснения на полицията. Какво се е случило и че тези хора, ама нищо от това, което беше написал господин Дичев като жалба към прокуратурата и полицията в последствие, което е препратено, няма нищо общо с вярно. Тоест, те означава, че не се придържат въобще към истината, ми са решили да атакуват с всякакви лъжи. Имайте го преди, че това ще продължи да се случва. Независимо чрез какви представители, чрез какви групи. Значи, ще видим как ще продължат тези събития, но имайте преди, че по всякакъв начин ще бъдем атакувани все повече и все повече. Значи пречи много сериозно. Щом не атакуват, да се страхуват. Аз предлагам да преминем на друг въпрос. Айде, помислете и всеки от нас, всеки ден да излизаме с декларации, всеки ден да излизаме с нещо ново. Всеки ден, всяка вечер да излизаме с нова декларация, да разберете, че работим. Иначе няма да стане. Значи трябва действия, не декларации. Какви действия, бе, Кънчо? Всичко свърши на площада. Декларации, медии. Декларации, медии. Имам предложение. По мое мнение, това, което в момента правим срещу общината, за в момента е доста неефективно и не отвлича вниманието от изборите, които са точно след месец. Би ми се искало да акцентираме върху изборите, а не върху работата по общината. Не казвам да изоставим напълно, но да започнем да работим за изборите и по-точно за техния провал. Да, дискусионно, да. Дали може да променим изборите или, както казах по-рано, ако ГЕРБ Варна в лицето на Общинска съвет падне, ще падне ГЕРБ в цяла България. ГЕРБ Варна имат задача да не се подават оставки. Така, това е ясно. Много ги принудим. Дал съм писмо
на господин Личев, което да изпратим до всички европейски медии. Да. Той иска да го преработи малко. Защото аз като почна да пиша, прави правописни грешки, но не се връщам назад, защото много трие. Прави грешки, тя съм И да обсъдим мерки, които наистина да изкарат хората на улица. Да. Значи Петя иска да каже нещо и ще обърне внимание. Сега в СУПЦ-то, което всички го знаем, което съответно Теодор беше ходил там да заснеме един репортаж. Аз обаче имам една конкретна молба към всички да подкрепим едно момиче, което живее там, няма родители, съответно учи във вечерното. Инвалид е, 100% инвалид, нося съответно сделка. Това момиче е от 91 август 22 годишно. Искат да го местят, тъй като знаете много добре, че искат да ги махат там. До 10 дена това ще бъде факт. Това момиче, 22 годишно, искат да го местят в старчески дом. Мисля, че това абсолютно не е реално, според мен. Едно момиче такова да отиде в старчески дом. Което да не говоря, че е представлявала цяла България и е спортист по тенис, независимо от това, че тя е инвалид. Значи, много моля, нали, всички да направим така, да го подкрепим. Желанието на момичето е едно единствено. Жилище общинско, където тя да живее, да не бъде местена от инстанция на инстанция. Това е. Точно, просто трябва да отекнем на общината да... Ще го напишеш? Може ли? Ще го формулираме като цяло. Аз горе-долу съм на всички, които имат Фейсбук, аз съм го копнала така на информация. Социални дейности, защитено жилище по съответното увреждане. Ако искаш да гласуваме. Да. Мога да приложа документа, ще ви го приложа, утре ако ще го оставя на младен, той да ви го предаде. Във връзка с нейното, точно за това аз вече намерихме начин. Значи в 7 сутринта всички, имаше телевизия 7 при младени, при жената, която беше с дъщерята. Така, идеята беше всички, които имат тези оплаквания, ние тук каквото и да пускаме, няма да има резултат. Ако бяха излезли днес в 7 сутринта по телевизора 4-5 човека с такива оплаквания, до 24 часа чака да решат проблема и на 4-те. Ние жилище не можем да я намерим. Каквото и да си приказваме тук, мисля си, че да направим нещата така, че да не се разводнява вашите събрания с тези неща. Не са лоши, но щеха да се решат до 24 часа, ако днес сутринта беше отшла заедно с онази жена, дето те бяха взели. А жената дойде ли инвалида 100%? Мария Кордон каза, че има 4 минути само и ще направи друго предаване. Идеята ми е точно по телевизора тези хора да излязат, че им решат проблема веднага. Тази жена трябва ще направи предаване. И с жилище, и с всичко. Ние тук нищо не можем да направим. Абсолютно нищо. Може много да направим. Нашите 50-100 лева, които съберем, не са нищо. Тя не иска събиране на... Точното и телевизията да стане... Проект на дневния ред, след което имате думата да правите и вие предложения. Първа точка да обсъдим сценария за сряда по внасянето на подписката за оставките на Общинския съвет. Този момент е много важен. Решихме, че в сряда трябва да се внесе. Трябва да приемем сценария, тъй като трябва да се отрази не само от Теодора, но и от всички медии. Как ще стане процедурата, кои ще внасят, изобщо какво ще се говори, тъй като трябва да намери широко публично отразяване. Втора точка предлагаме. Позиция на отворения обществен съвет относно изборите, като поставяме две дилеми. Или бойкот на изборите, или участие с невалидна бюлетина. Това, което го предложи. Не е така. Бойкота изобщо не е явяване на изборите. Бойкот на изборите изобщо, а другото е участие с невалидна бюлетина. Двата варианта. Бойкот е блокиран на секции. Трето. Декларация относно изявленията на Горда България, на коалиция Горда България, че във Варна всичките им кандидати са от протестиращите граждани от отворения обществен съвет.
Това са Боби, жена му, съпругата му е представена като организатор на протестите във Варна. Значи това са поредните инсинуации, трябва да вземем с декларация, че нямаме нищо общо с Горна България и с листата й. И последна точка, 4, предлагам организационния въпрос да вземем решение, тъй като работната група до сега вече 2 седмица не се е събрала изобщо. Тоест ден да задължим работната група, която избрахме, аз ще ги изборя хората, ден в който се събира да преглеждат документите, предложенията и да формират дневния ред. Защото на мен вече ми дотегна да правим дневния ред ден за ден. Това е. Дъга и демократична гражданска инициатива има вкарани хора от протести във Варна. Кои са те? Обществения съвет са. Няма значение. Как да няма значение? Значение има. Значи ние сме взели решение, че в изборите няма да по същия участват. начин хора, които не се познават, да се слагат в София, говоря от софиянци, че не ги познават. Ние може би сме ги виждали. Също трябва да вземем отношение върху това нещо. Защото те не ги познават. Аз също не знам. Не е ясно, Крис. Боби ли съпруга му казаха преди известно време? Тя ги познаваме. Може би и хората, нали? И това участници в протеста така иначе в съвета Боби също участва. Не, Боби участва. Значи относно дъгайто също трябва да се вземе някакъв Експерт съм по въпроси за електричеството, значи това е един от генералните въпроси за България по 2 направления. Взяхме за ЕРП-то това. Не, така, ЕРП-тата е класически пример на тъпотията на българите, защото държавното е едно, на изхода слагат частно. Той го правиха по тази схема, източваха 23 години и народа не се научи и сега пак също. Едното, второто. Борис Черпански. Борис Черпански. Значи, господин Черпански, значи това е човек, който при нас се е ангажиран в енергийната ни стратегия, смисъл да разкрием как ни мамят технически, технологично и административно. С него трябва да се да поговори, защото трябва за някой да излезе с становище. Не го обсъждам, защото не е... Защото аз ще ви кажа какви са стратегиите, които ги казах и на Станишев и това той са хили да правиха референдума, народът показва, че референдума е нула. Тогава Станишев е 10 години, така че не го коментираме за това. И последно да кажа, относно Младен и Петя, аз винаги съм смятал, че Младен страшно много е симпатизирал на съвета, така че никога не бих казал лошо за него. И ако трябва да взема и на кантар симпатиите на Петя, мисля, че са повече към нас или към хора от нас. Заради това също някой Петя нещо е обвинил или обидел, аз лично от името на всички смятам, че имам право да се извиня. Поне веднъж от името на всички да говоря. Да, така имаш право. Има една много умна мисъл на един наш писател, велик писател. Тесни били планините за незговорна дружина. Дайте да не се отцепаме, отлюспаме, стига толкова бе. Трябва да бъдем единни, бе, майка му стара. Карате да не познат абсурдно. Значи заради една грешка, припусната в Бога, ви коментираме въобще нищо. Миналото последно заседание взехме решение, че гласуваме. Всеки има право да се каже в рамките на 3 минути и да не се повтарят, за да може повече хора да си кажат мнението. Тук става като говори, всеки говори. Става, говори, изяснява и сяда и повече няма думата, за да може повече хора да си кажат мнението. Като гледам се едни същи да имат думата, не е редно така. И да говорим по същество по дневния ред. Има ред някакъв тук, иначе става анархия, всека горил. Аз съм анархия. Ура! Ще изявяваме ли мостове? В момента поддържам връзка с 37 града от страната. Очакваше се за сряда, но хората са възпрепятствани и в петък очаквам мои съмишленици, приятели, познати. Наши съмишленици. Да.
Около 250-300 човека с палатки, които ще ги отпънем пред общината. И друго нещо. Който е с мен за гражданска революция да превземе съвета, да заповяда. Трябва да въведем първа точка да бъдат конкретни действия и мерки срещу общината и администрацията. Втора точка конкретни действия и мерки срещу монополите. Не само РФ, но и всички монополи. По принцип, да. Да въведем лимит на времето на изказванията до 3 минути, примерно. 2 минути. Колко тихо да му присъхне носоглътката в гореще. Искам да направим анализ на постигнатото до момента и резултатите от нашите действия. Да знам какво правим от нататък. Точка 5 предава Иван предаде да направим анализ на действията до момента. Нали така? За постигнатото до момента. Първата точка да е... Тоест, ти го имаш направен анализ, да предаваме около... Не, няма да направим, искам общо да направим какво съм постигнал. Да кажем какво съм постигнал до този момент. Така, за пета точка ще бъде в дневния. Аз имам едно предложение, тъй като този въпрос е много сериозен, да не го оставяме като точка 5 последна, защото я не стигне времето, я не е, а да отделим едно цяло заседание на тази точка, защото вече минаваме в нов етап. Точка първа и може би единствена за утре, така ли? Да. Искам да кажа само, днеска бях на фризьор, обаче получих много Слушай сега, най-важното е, че получих подкрепа от много хора, които посещават фризьорския ми салон и казали, че много добре сме правили, че сме стъчкували всеки ден, макар и малко. Обаче нека въпросът е, че ще излязат хората, но ако стане наистина с палките, това казвате. Палките. Да, ако така наречения Титаник български земли да потъва, статистите ще останат на брега, ние ще са отдадени, нали? Ние вече сме на дъното. Въпросът е как се създава. Ние вече сме на дъното. Вие сте дължи. Как се създава това? Тактичност като дипломатичност. В момента трябва да реши. Трябва да лапят дървото. С какво ще ги заплашим? Нямаме сила в момента. Информацията е разделя и владее. 10 срещу тях, на 10 срещу тях, ние по средата. Не искат, трябва да те сили да се скарат такива само. Ще разлайваме къщата. Никой няма и да наземи на сериозно от тия там, които седат за бюрата. Където ни се хилат и ни казват, че сме лупени. На нас и ни казват, че сме еди какви си. Даже подходихме за закон от Конституцията, който трябва да го спазят, че народа дава властта и те пак не го спазиха. При положение, че не спазват Конституцията, исканията на народа, независимост на народа, те са против закона. Само да запалят сега. Мога ли да им сложи една паделка на общината в публичен дома? Може да се държим като депутати, не отива да пуши някой. Говорители, да бъде господин Пламенков, да бъде Кънчо Костадинов, да бъде Пламен Василев, да бъде госпожица Александър, от Петя Хараланова също ще бъде. Също тя да бъде, също да бъде господин от среща и той, и ако има още очето също, и ако точно трябва да е на заточението си. Действително да бъдат дори опоненти, ще опипат почвата и ще видят как трябва да се реагира, иначе предварително. Но това вие сте най-компетентни. Като морски пехотинци, т.е. да импровизираме повече, отколкото да планираме. Да. Чета. Пламен Костадинов, Пламен Василев, Кънчо Бонев, Виктория Енев, Александър Борисов, който беше упълномощен да регистрира, Петя Хараланова, Младен Живков, други още? Те по право трябва да се влязат. Значи, петимата човека бяха аз, Пламен, не Пламен, Сашо, Юлиан, Младен
Вичев, Юлиан. Младен и Вичев. Вичев, точно. Точно така. Те по право вече допълнително по право деца. Вече говорим за разширен състав. От тях кой? Позиция, ако не можем да я приключим днес, ще продължат дебатите. Позиция на отворен обществен съвет относно предстоящите избори. Ще ги бойкотираме или по какъв начин? Искам думата. Да не се стига до избори. Смятам, че трябва да започнем още от сега, защото времето лети и предизборната кампания почва на 12-ти. Лично аз смятам, че ние трябва да провалим тези избори. Какво означава това? Провала на избори, понеже се занимавам с избори от 10 години, знам малко за какво става въпрос. Както предложи Иван Петров, да напишем протест на бюлетините и да ги пуснем така, или да пуснем зацапане бюлетини, каквито и да е, това не е провала на изборите. Защото ако на тези избори гласуват 2 милиона души, от тези 2 милиона бюлетини, 1900, от тези 2 милиона бюлетини, на 1 900 000 пише протест, останалите 1000 бюлетини ще определят кой ще управлява България. Точка. Тоест, провала на изборите означава нещо друго. Не означава също и не гласуване, защото избирателни права в България имат около 6 милиона. Избирателни права в България имат около 6 милиона души. От тези 6 милиона души, ако гласуват само 1000 човека, те ще определят кой ще управлява България и така ще стане. Тоест, провала на изборите означава блокиране на избирателните секции, палене на бюлетини, ако е възможно, блокиране на центровете, областните във всеки град, във Варна и спортната зала, където се събират чувалите и където се намира РИК, районната избирателна комисия, която изпраща материалите и резултатите на ЦИК, Централната избирателна комисия. Това за мен означава проваляне на тези избори. Лично аз предлагам ние да провалим тези избори, защото успеем ли да провалим тези избори? Или дори да не успеем да ги провалим, но ако предизвикаме голямо сътресение в ЦИК, това ще бъде изкрат на революцията. Ако не гласуваш, ще гласуват 5 човека в България, 7 милиона няма гласуват, тия 5 човека ще определят кой да ни управлява и ще ни управлява съвсем законно. Няма лимит, няма. Има ли? Няма лимит. Да, 240, има ли? Няма лимит. 240 души трябва да гласуват правилно, за да има 240 депутати. Да. Да, има, да. И така, че 240 в парламента. Прав си, че има това. Колко ниска, колко тя е 39. Не влизайте в дебати, моля ви. Искам само да ви кажа, моето предложение е следното. Чакай. Да излезем, когато дойде времето. Ние да излезем пред медиите и да кажем, че Общественият съвет на Варна, отворен обществен съвет на протестиращите, ще се свържим и с другите протестиращи в цяла България. Да излезем, ако е възможно, с една национална пресконференция. Всички протестиращи, които в продължение на 2 месеца излязохме на улицата от всички градове, възнамеряваме и призоваваме цяла България да провалим тези избори, докато не видим нови кандидати за Народното събрание. Моля това нещо да го гласуваме. За или против провалянето на тези избори. Имам съображение в тази връзка. Всичко е много хубаво, обаче имайте предвид, че само във Варна са секциите към 400. Ние на нас не трябва 400 души по един човек да имаме в секция. Аз не виждам как ще стане това нещо светло. Иначе като идея много... Имам идея. Трябва 400 души, то по един човек в секция, как ще провалиш? Освен това и второ, полицията веднага ще отбудат сигнал, че има там един смутител ето това, полиция дойде да арестува веднага и край. Тъй, че това за мен е просто няма авантюризъм някакъв. Така, искам да отговоря само. Реплика. Ако не е възможно един човек да се опитва да блокира, например, изборите в едно училище, в което има, да кажем, към 7-8 стаи за гласуване, е смешно наистина. Ако в едно училище не могат да се съберат 500 човека, които да блокират там изборите, 500 човека да, и ако това не може да се осъществи, то тогава предлагам в края на изборния ден във всеки окръг или област многохиляден митинг, или 1000 души, или 500 души, или 200, които да застанем във Варна пред спортната зала и да не допуснем председателите на СИК с чувалите да ги вкарат вътре в спортна зала и да ги
преброят. Може палене да стане, сега какво ще стане, не искам да признавам, защото тук може да има хора и това е. Защо? Има бариера, доста преди която се охранява от полицията, с кола се носят бюлетините с чувачи. Бягаме пред колата, бягаме пред колата. Преди да се стигне до спортната зала, има бариера от полицията, И как ще бъда спрямо? Ако след 10 000 души, как ще бъдем спрямо? 10 000 души. Може ли на другите да си изкажем? Аз може това казвам. Влизайте в дебати, моля ви. Моля ви се, точно след 15 минути трябва да приключим, защото ще ни говорим Има 15 други според мен на този ден, каквото и да направим, ще изглежда, че пречим на демокрацията. Моето мнение е да го направим седмици по-рано, да блокираме всичко, да не е на самия ден. Ще кажа, ти не даваш на хората да се изкажат, да гласуват. Аз съм съгласен, че това е крайна фраза, вече крайно време да го направим. Значи, сега сме се научали, всички ни се сметна. Трябваше да даваме на София, трябваше да даваме пример. До сега трябваше отдавна да сме заобградили тая община и да сме рухнали. Отдавна. Моето мнение е да на самия ден да позволим на хората да си гласуват, но трябва седмици преди да имат блокади навсякъде. Самия ден е недемократично. Но не ни пречи на предните дни да блокираме всички общини и да приключим. Отдавна трябваше да го направим. Отдавна. Но не и на самия ден. Излизаме терористи. На самия ден сме... Искам само дуплика да отправя към Теодор и свършвам. Искам да ви кажа, че ако ние направим сериозни сътресения по време на изборите, нашата 23 годишна политическа върхушка и техните господари от Вашингтон ще се насерат. Само това. Аз ви предлагам следния вариант. Всеки ден отворения съвет да излиза с декларация. Всеки ден. 60 дни го правим. Няма резултат. Пред медиите не го правим. Точно за изборите. Точно за изборите. И всеки ден. Всеки ден. Всеки ден. Иначе няма да стане. Затова ще проваляме ли, ще бойкотираме ли и т.н. Времето не е ограничено. Нека в едно следващо събрание да бъде само една точка. И да се уточним. Наистина, дори да не стане това, което казва той. Ако е наша позиция, поне да я изразим, че ние призоваваме гражданите на България по едни причини да провалят изборите. Поне това да го направим. Ако го решим. Нали? Или там вече как ще гласуваме, ако гласуваме и т.н. това нещо, мисля, че повече време ще трябва да се заобсъждане. Част народа, някои хора казаха, ти си враг и така нататък, го казах, че аз бях постоянен в действието си и оставам с народа. Обаче се оказа, че много от тук присъстващите вече не са тук, а тръгнаха да си правят кариери. Аз няма да правя кариера, няма, ще бъда с народа. Това е факт неоспорим, който го заявявам точно ясно. Обаче, виждате, че така наречените, които аз казах хора присъстващи тук и ги наричах поименно, вече ги няма тук, те си отидаха там, където са били изпратени и като съответно пак се върнаха и все още има наблюдатели тук, които съответно те трябва да се отидат след няколко дена, когато започват наистина от 12 активно мероприятията по парламентарните избори. Сега, приятели, аз ще ви кажа като опит. Вие ще решите сами. Важното е стратегията на действие на нашия отворен съвет. Защото в един момент могат да не залечат. Ако продължаваме да се занимаваме с дребна работа, трябва действие и то категорични действия, за да има резултат от нашата. Имайте предвид, сега сме на дилемата избори. Тази точка е много важна. Какво правим? Защото след 3 дни започват избори. И тогава, ако ние се огънем, нас може да не спрат въобще и от тук да не изгонят, може да направят много неща с нас. Защото има закон. Но ако ние превъзмогнем нещата и бъдем силни, никой не може да не спре. Нито партиите, нито държавата. Много е важно, умно
да вземаме решение и да не се занимаваме с дребна работа. Защото ако ние се занимаваме с дребна работи и ако наистина ние сме този отворен съвет, който свали от власт правителството и който казваме, че единствената точка не е само ЕРП-та, а глада на народа. Глада на народа, мизерията, в която съществува. И най-колониалните държави в света нямат така мизерия като българския народ. Оставете древните ситуации. Кой докара и кой реално в момента възпламенява пак на ново огъня с милиони да участват за вземането на властта? Ние трябва да се надигнем точно срещу тези, които казват ГЕРБ 400 милиона. Еде кой си 200 милиона, еде кой си... Откъде ги вземат тези парите да манипулират хората, да участват на изборите и да бъдат избрани? Силата на нашия съвет, отворена, ако ние сме наистина патриоти българи и искаме да се подобри жизненото равнище на народа, е точно тази пътека. Защото имайте предвид, че тези избори ще бъдат страшно атакувани с пари. При вас ще идват всякакви месари да ви дават парички да гласувате за тях. Ще ви дават. Той не са техни пари. Той са крадени наши пари. И ще натакуват с тях. За 5 лева ще има хора, които ще ги купуват. И ето, купиха тук така наречен отворен съвет лице. Аз питах Кънчо Боев, което е лице, бе? Че аз съм бил 40 дни, не му познавам някакво си дух да мънда бъда, на коя е, как е, и аз съм дал точно. Да, тя е лицето на Варна в съвета да протестира къде си. И те превземат същите тези лица, обаче, които се подмезаваха тук, брат, сестра, мъж, жена, дават много пари, за да играят тая игра. Те плащат. Не им се плаща на тях, а те плащат. Те плащат много пари, за да излязат от името на протестиращите. Това е. Хората с много пари пак излизат от така наречения протест, за да могат, разбираш, да участват във властта. Ето ги скритите лица се показаха. Аз ще ви кажем, тук специалистите, те ги казаха, бе, как Боби и жена му. Баща му на Боби даде много пари. Чували. И ще дава. Да, за да може той протеста, от името на протеста да бъде депутат. Това е. Сега, аз не знам. Вие сами ще видите колко пари ще дадат. Сега, момент, добре, не искам някой, защото много внимателно ще ви кажа, че аз, въпреки че ме няма, ето Кънчо Бонев беше при мен в сряда, но вас ме няма. Вие имате тук, на друго място ме няма. Само да дървите. С него отидахме в общината Приморски на петия етаж, където се провежда поредната, Кънчо Бонев може също да потвърди, поредната с 29 милиона оферта, за да може на закрито заседание да се дадат на така действащите фирми, които 20 години манипулират тук и взимат парите на хората. И участват тези работи. И от моето намесване, Кънчо Бонев ще докаже лично разговор с заместник-министъра на околната среда. Без нейните хора да присъстват, Евдокия Марева, казвам го на емен текст, тази комисия не заседава. Тя беше отложена. И се проведе днеска. Днеска аз пак бех там. И на това закрито заседание на комисията, която те няма право, аз съм информирал, закарах медиите, вече ще гледате, че ще изляза по телевизията. Това е действие, което не е законово, но те ще си подберат пак тая фирма за 29 милиона. Ето ги парите, но ние спим. Трябва да сме бодри, да бдим и тези неща да ги показваме. И да ги показваме тези неща и да бъдем силни тогава. Билото свалянето на Общинския съвет. Окей, номер 1. Почна, трябва да го завършим. Но в началото на кампанията на 12 ние трябва да активираме нашите действия против, ето, завършвам по точката говоря, против
Абе, не го прекъсвай, бе, чакай да си кажа. Той ще го прекъсва. Не, аз няма да говоря. Сега, аз ще действам. Аз няма да говоря. Казвал съм го и съм го доказвал. В края на крещата на 12-ти, ако ние не излезем с лозунги и с апел и вземем решение, поне почивните дни да излезем с лозунги и да кажем на тези, които дават пари и искат да управляват вън и се покажем, че сме силни, тогава ще има резултат. А ако ние си седим в тази зала и си пишем, никакъв резултат, нас, запомнете го, и на 12 ще ви го докажа, ще анулират, ще нас спрат, ще не потопят и партиите ще си вземат и ще си раздават и вие всичките ще ви задават жълти стики да участват в това. Бъдете сигурни в това. Станчо до сега винаги съм го опонирала по всякакви параграфи. Днеска съм съгласна с единствено, днеска съм съгласна с него. Казвам ви го защо. Защото и аз съм на това мнение. Трябва да има прозрачност и трябва да има масовост. И да върши някаква работа. За да стане всичко това. И да бъдем съгласен. Всичките общини. 12 май ще е късно. Прекалено късно. За 12 април, да. Но 12 май е късно. Първият ден на започване на кампания. С предложението на изказването на Станчо Тодоров за ситуация тук е предстоящи избори, което е много точно, обективно и реално. Искам да направя едно предложение за организирането на един протест срещу купуването на гласове. Защото това, което се говори в публичното пространство е, че Бойко Борисов е приготвил 400 милиона лева за купуване на гласове. Значи това не изключва и участието на други политически партии. Говорим за 400 милиона. Мога да ви дам аз следното. смятам, че един такъв протест ще бъде съвсем така навременен, за да се отрази малко върху мисленето на хора, защото много хора, ние сега говорим да противодействаме. Как да противодействаме, когато хората са доведени до глад, мизерия и питат, бе, кой ще ни даде пари? Ето там са докарани нещата. Те питат, кой ще ни даде пари? Така че хората нека да вземат пари, да гласуват след 2 месеца, защото пак ще се въздействат. И граждански контрол над общинските съветници и всички общинари. Какво трябва да правим? Ние не сме гласували до сега нашите предложения за комисията. Не, както виждате, те си правят... Да. Правят си разни търгове на закрити врати, наши, ваши фирми, так, обратно лапат, кружки. Значи крайно време е здравото излезе. С добраността! С добраността! Да кажа нещо само. Сега, вижте, трябва да правим нещо, трябва да се подават жалби в полиция и прокуратури, във всякакви други такива институции, ама постоянно. И те жалби да ги заснемат Теодор, да ги заснемат всички медии, че се подават жалби. И от тук да отиват в Европарламента, че са пуснати такива жалби. Ето и трябва да правим и постоянно да го правим. За всичко! Ама утре ще обвинят за клевета, ако няма... Ама клакаме, хубаво да влизат да правят проверки в общината. Няма да има документи, така ли? Може ли? Айде следващата ще влезеш и като заведат дело, тогава отидеш и отходиш да дадеш обяснение. Защото всеки документ трябва да бъде премислен, да бъде претеглен юридически, така да го внасяме. Добре, аз... Не е въпросът само да фабрикуваш жалби. Не. Аз няма да фабрикувам жалби. Ние няма... Ще пускаме жалби да влизат, да проверят, да запечатат общината, да правят проверки. Кой е направил да сега проверки? Добре, хубаво, няма значение, каквото и да е. Какъв ще да е? Има работна група за ЕРП, да се сформира такава работна група, която да отговаря за общината, общински съвет и администрация. Защото никой няма да напусне да изправя цялата документация. Някаква информация излезе от там от тези сигнали, които се събират в... Никаква информация не е излязла всекъде и това, което сме подавали като искане, един отговор имаше и той вашата работа няма да стане. Говориш човека, взема парите и каза няма да стане. Ще излизаме с декларация или някой трябва да я подготви предварително? Да. Декларацията да обхваща абсолютно всички, които се представят във всички партии за
протестиращите. Да не е само Горна. Не е само. Само искам навсякъде има такива кандидати. Да отбележа аз нещо. Боби преди време каза, че смята да... Даже на мен лично ми бяха предложили Горна България да оглави листата им нещо, което аз отказах. Предложение, което аз отказах. Боби така или иначе реши да направи тая крачка. Той е от началото на протестите член на отворения инициативен съвет, но не се инициализира неговото присъствие в тая формация нашия съвет. По никакъв начин. Ще бъде коригирано това съобщение, което е било направено от тях. Аз лично ще имам грижа да бъде коригирано, че лицата на протеста са начало на Горна България. Те са част от протеста, но не се инициализират с отворения обществен съвет нашия. Тази декларация ще имам грижата, разговаряйки там с него, с баща му, ще видим как ще го направим, защото те не идват в момента. Значи тази вечер отново бях поканен да присъствам в клуб 33 на господин Данов, ма как те няма да дойдеш? Казвам не, ако някой иска да идва на отворения обществен съвет, да са добре дошли. Нали? Идват. Те са 15-20 човека да дойдат тук. И кои са там? Някой? Сега поименно аз че ние като ти се налага. нямаме нищо общо с никакви партии и никой не трябва да се идентифицира с някой от тях. Това е решено в началото. Няма ти говоря. Ако трябва някой пак да го каже на дума, ама да пишем специална декларация, няма смисъл. Това е в съществото на Ако се разграничаваме, всеки дали ще гласува, дали няма да гласува, дали ще бойкотира, това е въпрос на личен избор. Трябва да вземе решение само за себе си. Точно така е. Но не и да говори от името на Обществения съвет. Своето мнение. Сега това искате да говорим от името на Обществения съвет. Значи Обществения съвет се е разграничил така или иначе. Аз на първо място казах срещу управляващи, която да е партия. Социалната идея, на която да е партия, може да не са лоши, но управляващи ги опоръчаха в последните 23 години на своя полза, не на полза от. Така че този въпрос е висящ, леко, но няма да подкрепяме никой в момента. Това е становището на отворения обществен съвет. Вече нагонят трябва. Това момиче 22 годишно иска да го месят в старчески дом. Мисля, че това абсолютно не е реално, според мен. Едно момиче такова да отиде в старчески дом. Което да ни говори, че е представлявала цяла България и е спортист по тенис, независимо от това, че тя е инвалид.